след закриването на регионалната дирекция на агенцията по вписванията в Стара Загора и сливането и с Пловдивската, това решение значително ще облегчи административната тежест върху гражданите и бизнеса, коментира за телевизия Стара Загора и Глика Минчева, до която доскоро ръководеше Старозагорския клон на агенцията по вписванията. Регистрът ще бъде изграден като един централизирана, публично достъпна и безплатна база данни, която ще съдържа подлежащите на вписването на обстоятелства за всички регистрирани субекти, с изключение на вписаните в специалния регистр, чието данни съдържат класифицирана информация. Нововведението предвижда да отпадне изискването за издаване на идентификационни карти на регистрираните лица тъй като информацията за тях ще е публична и електронно достъпна на страниците на регистъра. Заявленията за вписване ще могат да се подават 24 часа, 7 дни в седмицата, а тяхното разглеждане ще се извършва в определение от закона еднодневен срок. Промените по регистъра Булстат ще дадат възможност на всеки гражданин да извършва справка по електронен път за наличието или липсата на вписано обстоятелство в регистъра, обобщават предимствата от Вишето ведомство.